колегите от института, които ме поканиха да изнеса тази лекция. Темата наистина не само, че е трудно консенсусна, тя изобщо няма още консенсус. Българската аудитория е абсолютно неподготвена да мисли и да слуша и да говори за комунистическите лагери. Нямаме консенсус дори как да ги наричаме. Не дай се Боже да ги наречеш концлагери. Поради простата причина, че срещу хитлеристските лагери, концлагери, сме свикнали да говорим, но не сме свикнали да говорим и срещу комунистическите. Някак не си позволяваме да ги сравняваме. А защо да не ги сравняваме? Това са лагери за изтребление на хора. Лагери за унищожение на цели съсловия. За унищожение на елит, на нации. Въпреки, че не се говори много за тази тема, трябва да се каже, че през последните години в България доста книги излязоха на тази тема. Корпусът от текстове, който съм се възложила да изследвам, е огромен. Днес няма да се задълбочавам много върху конкретните произведения. Мога да ви изредя няколко от заглавията. Но при всички случаи в рамките на 40-45 минути не е възможно да се представи дори съдържанието на тези текстове. В България, освен огромния корпус текстове от руски, които са превеждани с огромни имената по Александър Солженицин, Надежда Мандельщам, Евгения Гинзбург, разбира се, Полимските разкази на Варлам Шаламов, но още толкова много други книги. Руската литература е много богата на тази тема. Има си русисти, които я изследват. Аз съм славист, както знаете, така че съвсем естествено интересен към славянските и към балканските литератури и разбираем. Позволих се обаче да разгледам нещата не само в славистичен и балканистичен контекст, а да ги поставя в контекста на Средна Европа и на Балканите, и то върху книги, които са превеждани вече на български. Благодарение на издателство Ерго, едно малко издателство, което е собственост на един много добър преводач от унгарски, Мартин Христов, в България се оказва, че ние получаваме книги точно по тази тема от словашки, полски, унгарски, сръбски. Вероятно пропускам някои заглавия, но наистина се оказва, че вече поне около 15-20 заглавия, благодарение на това, малко издателство се излезе. Долу продължава така. Много, разбира се, книги не са публикували на български. Ще се позволи югославски автори да представят, които не са превеждани, а има и то сериозни по темата голи оток. Разбира се, ще включа отчасти българския контекст. Трябва да се каже, че за мен лично ще бъде любопитно и тук ще имам молба и към Гери Дончева да ми помогне по отношение на киното. Да включа все пак Анджей Вайда, като един великолепен режисьор с огромна дарба, който пък направи много да се видят тези неща откъм именно образната страна на нещата. Не случайно. Последният му филм ли беше Остатъчни образи? Или предпоследния, но така или иначе е един много важен филм, който представи какво се случва с интелектуалците в една страна, живееща по тоталитаризъм. Ще си позволя да ви отвлека малко конкретно от концлагерите, да ви изпратя към една по-абстрактна тема, която може в някакъв смисъл да ви се стори дръзка като сравнение. Но ми хрумна сравнението заради една българка, която е преживяла нечовешки страдания в българските лагери на смъртта. Каква е връзката? Става въпрос за това какво причинява лагера на човешкото същество и кое всъщност е най-страшното, което това човешко преживяване представлява за човека. Има една книга, която наскоро се появи на български, на Лимасолския митрополит Атанаси. Книгата се казва «Логиката на сърцето». Само преди няколко дни видях, че това великолепно заглавие го има при един от авторите, които невероятно много ни казват за хитлеристските лагери.
не като заглавие на негова книга, а като метафора. Логик до кор. Франкофоните ще ме поправят, ако не го произнасям правилно, но Виктор Франкъл, човек, който една от личностите, които са написали най-много и най-вкратителни неща от етерските лагери, използва точно тази метафора, логиката на сърцето, когато описва нечовешките страдания в хитлеристските лагери и когато описва как всъщност човек може да излезе от тази ситуация. Човек в такава нечовешка ситуация може да излезе само по пътя на вярата, само по пътя на любовта. Виктор Франкъл е евреин, който след излизането си от този акт на хитлеристските лагери написва книга, която без изобщо да има такива намерения се превръща в една от най-печатаните книги и продавани на втората половина на 20 век. Изключително важна, основополагаща за един аспект на психоанализата, която ще помогне на много хора, не само преживели ужасите на Холокоста. Виктор Франкъл е основоположник на екзистенциалната психотерапия. И той говори точно за това, че всъщност патология е не да изпитваш страданието. Патология е неспособността ти да изпитваш страдание и състрадание. Патология, разбира се, и да не можеш да прощаваш. Много от хората, които са преживели кошмара на концлагерите, се сблъскват с един още по-страшен проблем. Неспособността им всъщност да простят на кошмара, който са преживели. По този начин психолозите смятат, че те се превръщат в двойна жертва. Заради коя жена, ще попитате, се позволих да ви препратя към темите за любовта, за страданието и състраданието. Заради Надя Думкин. Една изключително талантлива българска актриса, която е лишена от възможността да продължи своята творческа съдба заради свободата на своето слово. През 60-та година е изпратена в един от най-страшните лагери на комунистическа България с името Слънчев бряг. Каква по-страшна пародия от това, концлагер да носи това име. Големия късмет, който има Надя Думкин, е, че все пак е излязла жива оттам. Защото за този лагер се знае, че е един от тези, от които малцина са успявали да излязат живи. За Надя Думкин пише и Цветан Тодоров в книгата си за българския гулаг. Книга, която изключително навременно и изключително за мен е един от изключително важните текстове по отношение на тази тема. Особено важна е заради това, че всъщност оповестява тази трагедия в световен контекст. На български всъщност тя така и не е излизала под заглавието, в което е излизала на английски, но така или иначе ние с други текстове се запознахме на Цветан Тодоров. Благодарение наистина на изключително голямото му усърдие да представи тези чудовищни времена. Защо съдбата на Надя Думкин е много страшна? Защото всъщност след 90-та година тя е основен свидетел по делото за лагерите. И така както се очаква, че това дело за лагерите ще доведе до някакъв сериозен резултат, то всъщност приключва недовършено. Надя Думкин е убита през 94-та година, на 13 септември. Основен свидетел по лагерите е убит. И не само това. Тя е убита по изключително подъл начин, като нейното убийство е представено опозоряващо е. Посегнато е
и в смъртта и на нейната чест. И затова нарочно насочих вниманието ви към любовта. Има нещо изключително страшно в системата на терора, в тоталитарните общества, нещо много страшно в комунистическия терор. Затова темата се казва антидумът. Защото всъщност тоталитарната система убива Бога в човека, убива дума в човека, убива самата основа на личността. Убива го чрез семейство, убива е чрез семейството, чрез раздялата на роднини, на най-близките роднини, колко само хора са живяли без бащите, без бащите и майките си. И нещо друго. Има една книга на един словашки автор, която ще разгледам по-подробно в бъдещото изследване. Сега само ще ви спомена за нея. Книгата е на Антон Балаш, излиза 2008 година и се казва «Лагерът на леките жени». Книгата е пародия. Разказва историята на проститутки, които са изпратени в словашки лагер. Обаче нека да напомним следното. Тази книга също го напомня. Жените от старата буржуазия навсякъде в комунистическия лагер са изпращани по лагерите като проститутки. Елитът на нацията, над него е издевателствано като над утайка от обществото. Така са се отнесли не само с Надя Дункин, така са се отнесли с невероятно много жени. Някои от тях са намерили смъртта си по лагерите, други са се молили за тази смърт. Има една тема, която постоянно се повтаря в различните произведения, които говорят за концлагерите. Това е желанието да умреш. И това е голямото отчаяние на хората, които са по лагерите. Това, че ти не знаеш, изпратен на концлагер, ти не знаеш колко време ще си там, защото си изпратен без съд и присъда. И защото не знаеш, ще излезеш ли и кога ще излезеш. И голямото устояване е изобщо да можеш да съхраниш в себе си вярата и надеждата, че някой ден ще видиш свобода. Има книга на един словенски автор, Игор Торкър, «Смърт». На почитница «Смъртта във ваканция» и една друга, която е «Смъртта на част» или «Бавна смърт», както по-скоро трябва да си преведе, макар и метафорично. Той описва точно този страшен проблем. Кошмара на хората, които са били изпратени в голи отток, че всъщност този живот там е бил такъв не живот, че мнозина от тях са се надявали колкото се може по-бързо да приключи всичко това. Интересно е, че един от първите романи, които в бивша Югославия излизат за голи отток, излизат в Словения. Това е романа на Бранко Хофман «Нощ до сутринта». Действието на романа протича буквално в една нощ. Но всъщност чрез спомените на героя се удължава до 8 години, в които се разказва цялата тази одисея на изпращането в голи отток. Чрез този роман всъщност разбираме един от кошмарите на бивша Югославия. Това са така наречените дахаоски процеси. Хора, които са преживяли по чудо Дахао, са били изпращани в голи отток като шпиони. Само заради факта, че те са останали живи и не са били убити в Дахао, те са били наказани с още един лагер. Но Бранко Хофман обръща внимание на един проблем, който е характерен навсякъде в източния блок. Много хора са били изпращани на лагери не по политически причини. Всъщност политиката е била използвана като параван. Просто някой е имал зъб на някого, наклепал го е и е изпратил човека на лагер. Всъщност такъв е случая, който се описва в
нощ до сутринта. Полицейският човек си харесва жената на главния герой и за да може да има тази жена, изпраща мъжа на лагер. Такива случаи всъщност не се описват на едно или на две места. Как да бъде? Може просто да го убие. Да, и това се оказва всъщност, наистина този тип произведения ни сблъскват с някакви трайни черти от човешката природа. А това е реално. Които са... Душа ми е сказал точно такъв случай. Ще го кажа по-друга. Карагълчев. Не, за Бълкан. За Карагълчев е свежи. За много, явно много такива полицията. Така, ние напротив, тази тема е толкова болезнена, именно защото непрекъснато имаме истории за тези неща. Всеки от нас, ако не чрез роднини, чрез познати, по някакъв начин е слушал това и то се превръща в проблем на преживяването. Това е трудна тема. Заради това и в момента ви казах, че ще говоря за някакви по-общи проблеми, защото има... теми, които мен ме вълнуват от чисто поетическа и теоретична гледна точка. Примерно, интересуваме как да се говори за това така, че все пак да се постигне някакъв консенсус на слушането и на разговарянето, да не се набием, докато се опитваме да си кажем някакви неща или да не говорим прекалено банални неща. Защото ето всички ние нещо знаем, все пак това е тема, която въпреки всичко все още ни държи на штрек, изправен по някакъв начин на ногти. Много трудно се говори за две много важни неща. Покрай писма до младия поет на Рилке, човек може да разбере, че е много трудно да се говори за любовта. Най-трудната поезия е всъщност тази, която описва любовта. И Рилке, пишейки до младия поет, му казва това: внимавай как точно ще наричаш нещата, защото баналността е нещо, което непрекъснато стои над врата ти, има опасност да се изложиш. Същата е работата и със смъртта, и със страха. И всъщност по тази причина за концлагерите да се говори е изключително трудно. Не само защото все още това е непреживян проблем. Не само в България, всъщност при нас много остро, поред причини, но истината е, че от чисто литературна гледна точка, текстовете, които говорят за концлагерите, са винаги на границата между... фикшън и нон-фикшън, както се нарича в литературознанието на английски, между художествената и нехудожествената литература. На границата на документалистиката. Защото има прекалено много рана, прекалено много близост до това, което се е случило и все още не може да се осъзнае. Освен това, много често всъщност автори на произведенията са хора, които са минали през този опит съвсем буквално. И това фактически тя ги изправя наистина точно пред способността за рефлексия на този документален опит. От друга страна, ето позволих си преди време да сравня говоренето за концлагерите с Новия Завет. Позволих се да ги сравня по линията на това, че всъщност Новия Завет също описва архетипа на страданието. Христос, богочовекът, е подложен на нечовешко страдание. И четиримата евангелисти разказват историята на богочовека точно чрез това страшно страдание, през което преминава той заради хората. Но са четирима, не го разказва един човек. И точно това, че четирима души разказват за всичко това, показва съзнанието. Колко трудно е да говориш за тази тема. Колко трудно е да говориш за Бог. Бог е Слово. И оттам насетне всъщност, ако човек държи винаги това страдание на Бог човека в съзнанието си, вероятно би могъл по някакъв начин да придобие и повече способност за съчувствие и към човека до себе си. По някакъв начин да може да го възприеме именно като същество, което страда и което, както казва Виктор Франкъл, има право на това свое човешко страдание.
Една друга тема, която е много интересна, която е във връзка с убийството на семейството, на унищожението на семейството, това е изобщо темата за Ероса. За посегателството върху интимността на човека, върху неговата сексуалност, именно като ниво на смисъла. Има една книга на една македонска авторка, която ми се струва ключова по тази тема. Тя разказва съдбата на баща си, който е бил неизпратен в Голи отока, е бил политически затворник. Става въпрос за Йован Котиски, един много добър поет, който в някакъв момент е прегрешил пред югославската държавна сигурност, пред УДБА и по бързата процедура е изпратен в затвор. Тя разказва от гледната точка на човек, растъл без баща. Тя е била малко момиченце, което когато преживява целият този ужас да я лишат от дом, от семейния уют. Била е достатъчно съзнателна, за да вижда какво става, а очевидно и в нейната къща се е говорило за всичко това. Нейната книга стъпва не на някаква мисловна интелектуална конструкция, стъпва на названието, което УДБА в документите, в досието на бащата, му дава като прякор. Интимист. Интимист е македонска дума. Обаче много точно казва тя, определя отношението на службите към човешката личност. Защо така са го кръстили? Интимният. Защо са го кръстили? Защото е творческа личност, която по някакъв начин не се вписва в схемата. Защото неговия интимен свят пречи на УДБА. Тя удря обаче изключително точно в анализите си. Ясна Котиска всъщност е един от великолепните културолози, съвременни, славянски, разглеждащи както комунистическия период, така и посткомунистическия. В книгата си, която носи цялото заглавие комунистическата интимност, много добре анализира ситуацията и ще ви прочета един отказ, който ми се струва много важен. Главата, в която най-много говори за посегателството върху интимния свят на човека, се казва «Кражба на интимността». И тя всъщност там разглежда процеса на конструиране на комунистическата интимна и сексуална норма и показва, че един от най-важните моменти в това конструиране е идеята за премахването на стаята от интериора на комунистическото жилище. И казва следното. Стаята е куптор. Не е ясно какви мрачни състояния могат да обземат комуниста в самотата на стаята. Стаята е хранилище за девиации от най-различен тип. Градината на удоволствията, публичното порнографско пространство, вече е забранена форма на живеене. Сексът става колективен, само че не в смисъла на освобождаваща оргия, а като перверзно навлизане в интимното пространство на другия. Краят на стаята. Моментално, докато четох това, се сетих за едно есе на Йосиф Бродски. Стая и половина. Това есе е включено в българското издание на неговите есета по-малко от единица. В стая и половина Йосиф Бродски представя неговото комунално детство. Животът му буквално в стая и половина, когато всъщност с някакво перде в комуналната квартира, където са били набутани, е била разделена частта на майка му и баща му и неговата част от стаята. Всъщност, факт е, че това е един така от особено ярките образи, в които можем да видим как действително чрез много премерени действия се руши идеята и за собственост, идеята за личност, идеята за
чисто човешките граници, защото всъщност се изгражда нов човек, защото бившите хора, както ги нарича Виктор Лилков в книгата си, трябва да бъдат унищожени, трябва да имаме нов човек, трябва да има комунистически човек, новоговор. Еросът трябва да бъде смазан, но чий е Ерос? Ето това е въпросът, защото всъщност се смазва Ероса на старата буржуазия, докато Ероса на работническо-селската класа трябва да бъде подпомогнат. Тоест имаме, примерно, ето един типичен пример е съдбата на романа Чичун на Димитър Димов. Как съществува романа преди редакциите, как съществува след редакциите. Кои герои трябва да минат на заден план, на кои герои трябва да се подсили еротичната сила, за да могат те да бъдат с действие на мощ и да бъдат достатъчно привлекателни за един читател, който трябва да бъде възпитан в духа на комунистическата норма. Струва ми се, че един от романите, които много добре описват съдбата на Ероса в комунистическото общество, романът Власт и съпротива на Илия Троянов. Този роман, който излезе през 2016 година и покрай който имаше оживени дебати, ще ви напомня само защо се стигна до тук, заради скандала по повод преводача на романа, когато Илия Троянов разбра, че неговия преводач е бил доносник към Държавна сигурност. И цялата история беше поднесена покрай една друга художествена книга. Всичко придоби някакви направо гротескни измерения, дълбоко всъщност трагични за нашата българска съдба, защото самия преводач е изключителен талант в областта на превода, но пък случая, че е бил доносник на Държавна сигурност, не може да отмени другия въпрос. Доколко изобщо е етично, ако си имал принадлежност към службите, да превеждаш по тази тема или да пишеш по нея? Тези, които не са цели романа, само ще ви обърна внимание. Има двама основни герои. Единият се казва Константин Шейтанов, другия е Методи Попов. Единият е комунист, който е след дали 9 септември или 10 ноември, явно че са идеологически дати, но от много преден комунист се превръща в голям капиталист, което е всъщност трагичният български случай, който описва и Цветан Тодоров. Цветан Тодоров в тоталитарния опит казва, че в България комунизмът така и не беше осъден поради простата причина, че комунистите заграбиха парите на държавата и станаха първи капиталисти. Струва се да се замислим над това. Този роман Власт и съпротива обръща внимание на тази тема, защото всъщност единият герой е точно такъв крупен бизнесмен. Другият герой е бивш политически затворник, който е бил изпратен на лагер заради посегателство върху паметник на Сталин. По-интересно е какво се случва след промените. Единият герой отива и търси историята на мрачната си съдба, иска да разбере какво се е случило с него. Другият герой изведнъж най-неочаквано открива, че има незаконно родена дъщеря. И тази незаконно родена дъщеря всъщност е резултат на негов служебен дълг, така да го кажем, в
женския лагер Слънчев бряг. Сега, до тук с сюжета. Интересен е ерусът. Героят, който е преминал през лагера, в самия си разказ от чисто поетическа гледна точка, има изключително еднообразен и скучноват език. Докато човек чете романа, в някакъв момент просто усеща, че този тип говорене му се изплъзва, не го увлича, неприятен му е, апатичен му е. Комунистът говори с изключително увлекателен, еротичен искъв. Еротичен не в смисъла на сексуално, как го кажем, провокиращ, а красив, хубав, увличащ език. Такъв, който те кара да разгръщаш на всяка следваща страница. И ето го, всъщност, дали е парадокс? Вероятно не е парадокс. Защото всъщност, наистина, системата се стреми да унищожи именно живеца във враговете. Когато казвам Ерос, имам предвид това най-вече. Този роман, дали съзнателно или не, показва точно този момент на разтепване. Ето го проблема, как да говорим за лагерите. Много по-успешно се оказва, че за тази тема може да се говори от дистанцията на иронията или на някакъв изкуствено създаден поетически модел, който да пречупи темата през някаква неочаквана перспектива. Изключително трудно е за човек, който е преживял буквално този опит, да говори за него. Когато сме на темата за Ероса, искаме се да ви обърна внимание на нещо, което като проблем, буквално преди няколко дни, докато разсъждавам тази тема, новините ме го поднесоха. В английските медии се появи един скандал, който описва много добре това, което се случва не само в нашия източноевропейски свят, а се случва в някакъв глобален контекст. Цинизмът по отношение на историческата памет и по отношение на трагичните моменти от историческата памет. Онова, на което му казваме цинизмът на пазара. Защо е дух на скандала? Заради мини жуп. Заради това, че на пазара се появили мини жупи, на които са изобразени влаковете на смъртта, отвеждащи към Аушвиц. Нормално е да стане скандал, защото е цинично изобщо да ти хрумне, че можеш на мини жуп да сложиш фотос, изобразяваш някаква такава страшна сцена. И това моментално ме подсети за нещо, което преди време превеждах. От една книга на Дубрав Калугрешич, темата за голи отток не може да се каже, че от нейните основни теми, но има едно великолепно есе, което се казва Картичка от морето. И в тази картичка от морето се разказва за голи отток. И там в есето се описва следния случай. Докато слизахме от хълма към мястото, където някога са се намирали затворническите килии, попаднахме на германски филмов екип, който, явно воден от слуховете, беше избрал острова Голи отток като подходящ пейзаж за порнофилм. От порнозвездите успяхме да видим само най-дръзката. Красиво момиче с черни прашки, което страстно кършеше с нога пред бившите килии. Местната художничка, приятелка на австралийския харватин, в един момент не издържа. Вие имате ли представа къде се намирате? Обърна се към момичето на немски език. Операторът тихомълком се мръдна назад. В отговор момичето равнодушно вдигна рамене. Как не ви е срам? Развявате си голите задници на място, където са загинали хиляди мъченици. Снимате порно на място, където лежат костите на мъченици. Голото момиче най-накрая излезе от степенението си. Много порно, арт, каза така решително, че за миг всички ние завидяхме на огромното и творческо самочувствие. Факт е, че
Това е част от ежедневието му. И сега ме връщам пак към Виктор Франкъл. Забележете, Виктор Франкъл казва, че в концлагерите, и му вярвам, еротични вицове не са можели да се чуят. Защо не са можели? Защото е бил убиван еросът. Как най-сигурно е бил убиван? Чрез глад. Гладът е една чудовищна тема във връзка с концлагерите. За глада има много страници в почти всички романи, които говорят и за хитлеристските лагери, и за комунистическите лагери. Знаем и за гладомора в Украина. Има един роман на една авторка, родена в Румъния, пишеща на немски, Херта Мюллер. Всичко свое носи със себе си. В този роман, като музикален мотив, се повтарят фрагменти с заглавието «Ангелът на глада». Постоянна тема, завъртаща се при нея. Няма как, казва Виктор Франкъл, докато мислиш единствено за храна и докато основните разговори се водят около спомени за храна, да ти мине и през ума за нещо друго. Някои от най-страшните страници, които съм прочела за глада, са пак във връзка с Голи отук, на един великолепен автор, който все още не е преведен с тази система в България. Мирослав Попович се казва. Жена Георгиева преведе неговия роман «Съдби». Неговата книга за Голи отук се казва «Удри бандо». Удари бандата. Обаче на мен това заглавие някак интуицията ме кара да си мисля, че не му е хубаво случайно да се казва «Удри бандо», «Удба» всъщност фигурира в самото заглавие. Все още ми е трудно да пиша за този роман, защото има такива покъртителни страници за глада, че не мога дори да говоря за тях. Някой ден сигурно ще стане. Един от също много покъртителните моменти, които съм чела за глада, е в описанията на глада в романа «Градина пепел» на Даниел Киш. Човек, който е растал без баща, заради убийство на баща му в хитлеристски лагери. Но знаете, че съм писала за него именно по тази линия, че той се позволява в един много ранен период да сравни хитлеристските и комунистическите лагери. И заради това всъщност и Югославската Удба така срещу него повежда силна кампания. И един от много силните фрагменти също за глада в лагерите, този път в архипелаг ГУЛАГ, е разказът в Колимски разкази на Варлам Шаламов за последния залък на Осип Мандълщам. Последния залък на Осип Мандълщам, който си поделят неговите са затворници. Споменах ви вече за бавната смърт и ще приключа с нея, казвайки ви какво споделя един равин, спасен в Америка след Холокоста. Той казва: трябваше да простя на Хитлер преди да замина, преди да тръгна, за да не го нося със себе си в щатите като свръхбагаж. Проблемът наистина на голяма степен е в това да успееш да простиш след всичко, което си преживял. Защото и защо много трудно се говори за тази тема. Почти във всяко от произведенията се вижда това. Да говориш за това означава да влезеш по някакъв начин още веднъж в тази ужасна река. Това е свързано с темата за бавната смърт и за голямото отчаяние, за което ви споменах. Ще си спомена тук да ви цитирам един фрагмент от книга на един от гостите ни тук, отец Александър Лашков. Той е във връзка с голямата дилема на Солженицин. Световно известният руски писател, нобелист Александър Солженицин, пише отец Лашков, разказва за годините, прекарани в един от зловещите сибирски лагери.
сломен от нечовешките условия и убийствения труд, той стига до пълно отчаяние и решава да сложи край на живота си. Солженицин не бил все още християнин, но вярвал, че самоубийството е противно на Божията воля. Затова той измисля друг план. Решава да предизвика пазача да го застреля. На едно от общите събрания на затворниците Солженицин сяда на първия ред. Идеята му е в даден момент да стане и да фукне към изхода, предизвиквайки някой от пазачите да употреби оръжието си. Там се стреляло на месо без предупреждение, дори и при неволно нарушение на реда. Ала изведнъж друг затворник седнал пред Солженицин и препречил пътя му към изхода. Непознатият се навел и за голяма изненада на бъдещия писател, без да каже дума, начертал кръст на мръсния пот. Кръст. Колко много може да каже този свещен знак на всяка човешка душа, казва отец Александър. Колко много, колко силно и убедително може да говори той, особено на страдащите и отчаяните. Неудоумявайки и питайки се дали този непознат затворник не е Божий пратеник, Солженицин се отказва от самоубийството и решава да изтърпи до край своето затворничество. Там, в сибирския концлагер, той става християнин и когато излиза на свобода, свидетелства за всичко преживяно пред целия свят. Мисля да приключа до тук. Надявам се да не съм ви отекчила. Надявам се да не съм прекалила с свободата на съжденията си. И да не е пък било прекалено лишено от основата това, което казах. Благодаря ви много за вниманието.